На 16 март в центъра на Лондон над 50 българи с бизнес в Великобритания се събират на първия пролетен базар. Българските предприемачи се обединяват, за да се защитават и да си помагат, да поддържат българския дух на острова и да насърчават хората да търсят предимно български стоки и услуги. Събира ги една българка с вдъхновяваща история. Пред Боряна Антимова от BG Voice, Антоанета Цочева споделя, че нейната страст е да мотивира хората да се развиват в кариерата. Преди година тя решава да обедини българския бизнес след една среща с сънародници в кафенето си Екоправо в Лондон. Инициативата ни се разви изключително успешно. От самото начало, преди една година, успяхме да се обединим. И как? След откриването на нашето археологично кафенце в Енфилд, през март поканих на кафе няколко приятелки. Как се запознах с тези българки? Като станах дистрибутор на Канген вода и ги поканих като бизнес дами и да се почерпим за новото кафе. Те пък споделиха, че имат бизнеси и така се роди идеята ни за срещата. През лятото, след може би около юли, създадахме бизнес група във Фейсбук, която допринесе за запознанство с много талантливи българи. Хората изразиха желание да участват в нашите месечни срещи, като дори пътуват от различни части на страната. На последната ни среща присъстваха и четоводителя от Манчестър. Идват хора от Милтън Кингс, от Бърмингам. И това е невероятно да виждаме как има интерес за подкрепа на това българско общество и как се създават партньорства, връзки и мотивация и как хората се развиват. Видях хора, които току-що започваха своите бизнеси и такива, които нямаха бизнеси, но се мотивираха да започнат. Това ми носи едно огромно удовлетворение. Обичам да помагам и да мотивирам хората, да споделям знания. Първото ни събитие, пролетния базар на 50 бизнеса, български бизнеса на 16 март. И това ни дава възможност да се запознаем с още повече хора. Следващото ни събитие ще бъде на 18 май и отново ще съберем множество бизнеси. Стремим се да поддържаме българския дух и да насърчаваме хората да търсят продукти и услуги в българската ни общност преди всичко. Така подкрепяме взаимно нашето оцеляване в чужбина. И в бъдеще планираме да организираме повече workshop-ове, мастер-класове, семинари, да мотивираме още българи да започват своя бизнес. Това е моята мисия и я изпълнявам с една голяма страст. Родена е в Карлово, израства в Розино. Преди 24 години заминава за Лондон, за да осигури по-добър живот за себе си и дъщеря си Даяна. Започва като чистачка и още първата година създава собствена компания Fast Clean. Тя изцяло променя почистващия бизнес в Лондон, като въвежда в почистването само екопрепарати и материали. През 2001 година основах първия си бизнес, който беше стъпка към редица успешни повече още бизнеси. След няколко години започнах да инвестирам в недвижими имоти, което ме подтикна да регистрирам още няколко компании. Първата, действаща над 15 години, се занимава с отдаване жилища под наем. Втората се фокусира върху ремонти и препродажба на имоти, развивайки успешни проекти всяка година. Създадахме онлайн магазин с моята дъщеря за екологични продукти Екобраво, който успешно функционира от 2018. Миналата година пък преобразихме част от нашия офис в екологично кафе, което носи името на нашия екологичен бранд Екобраво. Вече 3 години съм и дистрибутор на Канген вода, защото я обожавам. Преди 15 години съдействах на моята дъщеря, не забравяйте да стартира нейния бизнес в сферата на дигиталния маркетинг. Тя се превърна в успешен инфлуенсър в Instagram и TikTok, обслужвайки клиенти от цял свят, тя и нейния тим. Нашата компания за почистване също продължава да се разраства и развива, като това е основният бизнес и фундамент за създаването на всички останали бизнеси. Въпреки тези предизвикателства, аз продължавам да вървя напред с оптимизъм и вяра за бъдещето. Своята необикновена история Антоанета разказва в книгата си "Не само чистачка", която през май ще се появи и в българска версия в Амазон.
Бъдещите планове на Антоанета са да помага на повече българи да бъдат проактивни зад граница. Създадах менторска програма "Победител в живота" и академия със същото име. Названието "Победител в живота" идва от идеята, че успехът трябва да бъде постигнат във всеки аспект в живота. Не само в бизнеса и в парите, но и в личния живот, в семейните отношения и здравето. И моята цел е да разширя тази академия и да споделям всичко, което съм научила за последните 24 години и да изграда, да помагам на хората да оцеляват, да изграждат брандове онлайн и тук в чужбина те да знаят как да оцеляват в живота си като цяло. Искам да създам значимо наследство, legacy, така че хората да ме помнят с добро. За мен е важно не само да работим, но и да предаваме знанията си на следващите поколения, като по този начин създаваме едно трайно, положително наследство, legacy.